Защо си толкова слаб, момче? Айна, гледай. Димчо, гледай какво правиш с Ларс, брате. Знам бе, защо ни по-чек? Тя пак ти бълта. Кое? Не ти забила с крак отгоре. Ами да, той не го прави това. Който разбрах, че е плюс 5 или нещо. Плюс 2, плюс 2. Е на Ларс това да викаш. Горен, преден и кръгче. Преден горен? Да. Стана с това, Време. Свърши. Гледай времето, бе. Чакайте да почне с това. Не бързо. Защото аз към три трябва да я жил тук. После закона се дава аз тя да си нещо по-после на това. Тя да пусна асфалта. Не, ще първо и ти жив с теб. Забий го с крак. Само аз мога го правя и да удря винаги. Wonder Woman преди прави 30 прави 30. Deathstroke 40 става 30. Че аз трябва да се подиграеш може. Браво, бе! Как вкарва джин в джъгъл, бе? Аз не съм можел да вкарвам с джъгъл с джин. Той е тегъв, затова джина не е толкова топ. Мисля, добър е, но трудни са му сериите. Примерно. Няма ли лъгъфа на гъфа? Има, ама... Тегъва. Девил Джин май е по-добър. Да. Със сигурност. Няма по-голям смисъл. Сега, примерно, в тази ситуация, дето го спъна, има човечета, дето имат супер силни серии. Кинга обаче няма, бе. Браво, бе.
те правят някакъв път се ловам назад и прибирам още демидж. Не. Нещо да взема малко и да се става. Не, веднага трябва да смисъл от квадрата там пристава. Да. Това беше много тегло. Аз къде се намирам, може да спрах. Да, бе, кафе ли? И още в началото. Колко аз ми звъня? Да. Ще ви пусна малко точно игра финал, Ебат, верно ли бе? Верно ли може така бе? Ебат и якото. Нищо, Феникс споко. Много фърлинки, май никой от вас не може да го правя фърлинки като хората. Ти никога на фърляне не спря човек. Бате, то се едно, аз опитвам. Просто Просто той май ги редува. Редуваш ли ги? Това е, че аз мисля, не гледам ръцете, а то те стават супер бързо. Не като в Street Fighter. там си има техника. Там е едно и също. Да, там го усещаш и... Имаш 15 Ти имаш... Да спънах Ти имаш... Пак фърляне, не само по един начин се прави, нали? Да, фърляне начин е, да. Това ти обяснявам. Не, Тук лява, дясна, две ръце, крак, успех. И успех да ги видиш, нали? Последно, основата то, за да станеш организатор, сега ти доста неща. Как се повежда? Така никой не увеличи звука, обаче аз съм сюда. Идеално. Много ми беше интересен той, Елич, аз сумати пъти се опитах да го надъхам да той човек. Много ми беше интересен. Него е страх да дойде. Голям играч, много говореше. Ето тук награда, сумати пари награда и пак ще я дойде. И над копия обаче. О, Doomsday! Него, пише. Не, 1-0 за машина. То си пише, брате, на екрана, по принцип. Ако изравни, става едно за него. Ако изравни, става едно за него. По-касък. Не знам, Ларс има тля фърляне, аз даже не съм ги виждал всички фърляния никога. Има с 3 ръце, има с крак и ръка. 7 крака и 2 очи. Да, има с очи и уши. С коса има. Тя косата му сварка, много заострен. Заострена и пащите. Ето от коса измислена. Синдел. Колко? Синдел от Tekken 3. Mortal Kombat. Mortal Kombat. Аз първо Mortal Kombat 3 играх. Батаре, моля ви спрете с това Mortal Kombat, защото... Mortal Kombat, защо не играят вече Mortal Kombat? Защото... Съкс! Ти съкс. Бате, бей. Какво не играят в миграция?
Да, някакви затворени там в някакъв... Няма достъп до джите, не се затворени. Бей, Той бей. е широко, бе, брутален. Някакви Die Hard фенове, брате, играят в момента. Не, че ние не сме Die Hard фенове на Tekken, бе. Но важното е мък като десек. Бе, да. Пак ли ще играем с теб? Ма те играеш с дебеля и с клющави олия. Ти лук ли си, подиграваш ли си? Толкова се изважда, че е само... Брате, ще повърнах върху джойстика ти, ако го направиш това срещу мен. Той специално по-добре за... Мен чувства, що не игра с палет и с личо, защото го прави супер добре. Взема и това е, че... Стига с тези клонинги. Клонингите, бе. Бе, Боб и съм Еми Боб да не ги направо. използваш. Не, не си груп. Бъди разнообразен. Не е груп. С Боб и съм Боб. Не, то винаги единия клонинг не е добър. В смисъл, двата джака, то другия джак е много зле. Да, Маршал и Форест Лоу са след. Добре, те не са зле. И Себастиан! Себастиан е някакъв слаб. Бат е по-гаден от него. Това, че подсечката му, нали, вече... Само подсечката от ласт тенник или два краки, дето... Дали имаш един дет сяда там и се върти и си крана, нищо му направиш. Кой беше този? Еди. Не. Беше един от тия новите. Сяда човек като по турската направо и доктора, да, почва да фърчи наляво надясно. И той не е особено опасен. Бях гледал един мач, дето така само запиваше в опонента и го пиете. Интересно, че след това да сваля другите игри. Не мога, не мога. Тук е много тежко for the win. Да, той има след това мач още два, тя не е точно. Колко стана Tekken, бе? Това мача на гранд финала, после почва Street Fighter и двата гранд финала се играят накрая на предимство. Аз няма да ги гледам тогава. Ле, скучно ми е, ще умра тук. Аз ти казах, че пропилят тук лойката и седмицата определя дяпа. Обаче не И гледай, не мога му върнем нищо тук. Пах ти. чакаме ги с Това отговаря на въпроса му преди малко. Дали може да се текват фаляния, ако си в камера? В смисъл, ако си на минус фреймове, дали мога да избягаш на... Да, можеш, да? Май може, да. Май? Не съм сигурен. И ти се водиш един от най-добрите тук ли е? Сериозно ли? Не, в смисъл, знаме, че имам аз с Йошимицу една ситуация, дето примерно той е на минус и мога припомпа, че аз го фащам, защото буфервам преди него. Мисля, ако буферваш по-рано, няма как да ти избяга. Бате, верно ли и пак ще играем с него? Аре, мот ни поти, бе! И гледай там да... Бати турнира, заклеям се, братле.
Мисля, аз съм бил, братле, трябва да игра с някой от лузер. Добре. Бяда и тръгва си някога. Сай. Яшка, свали път някакви сериозни мачове има шанс да яде. Вече ще заде. Брате, какви сериозни мачове? Това дори не че вчера така се прави късата. Вие наистина така са прави, смисъл, че кой искаш. Филмата да ти карам да ще бия. Това не знам, защото...